Специален поздрав от Красия Марко Угърчин. За сестра ми Галя. Галя, това са думите на твоята по-малка сестра. Галя, сестра ми, през много минахме двете. Живота ни учеше ден след ден. Имаше и слънчеви, щастливи моменти. Имаше и дни, в които болеше в мен. Но ръка за ръка вървяхме напред, дори когато света ни пречеше. И днес мога гордо да кажа, Галя, че заедно всичко успяхме. Галя, сестра ми, ти си моята опора, моето богатство си ти. Няма по-скъпо нещо на този свят от обич, която в сърцето гори. Галя, сестра ми, ти си моята гордост, ти си силата в моя живот. От теб се научих да бъда силна и да се боря, когато е трудно. О, Галя, сестра ми, за мен ти беше и майка, и баща, и закрила. Когато падах и губех надежда, ти беше ръката, която ме вдигна. От теб се научих да вярвам в себе си, да не се страхувам от буря и мрак. Защото до мен стоеше Галя, моята сестра и моя знак. Галя, сестра ми, запомни едно: в този свят не всичко са пари. Най-ценното е любовта между сестрите, която завинаги в сърцето гори. Аз съм по-малката Красия, но много повече те обичам. И каквото и да стане в живота, до теб, Галя, винаги ще тичам. Сестра ми, това е от сърцето на твоята по-малка сестра, Красия Маркова. Каквото и да стане в живота, ти ще бъдеш моята опора. Завинаги.